Сами то заклювано на неговата дъщеря кандидатства и моята ръчка кандидатства с лицем. Аз се оплакала от натовареността на децата и ви казва, ще се виждаме, аз съм тук. Значи, че е тук, в някоите изпада. Професор Велислава Любинова ще ви представи накратко резултати, които са свързани с някои иновативни решения при управление на ферментационни професии за производство на пиво. По-подробно тя ще ви даде информация, да, ще ви изложи с кого работим, какви резултати сме получили и някои фотоси от съвместната работа с колегите. Думата на Благодаря, професор Игнатова. Уважаеми гости и колеги, представям ви резултати по тема иновативни решения при управление на ферментационни процеси за производство на пиво, като част от инициативите на Института по управление по случай 150 години от създаването на Българската академия на науките. Тази тема работят основно специалисти от две институции. Биотехнология от института по университета по хранителни технологии в Пловдив, катедра вино и пиво, и биоинженери от института по роботика към БАН. Експериментите се осъществяват в биотехнологичната лаборатория в университета по хранителни технологии в Пловдив. Теоретичните и симулационни резултати са дело на специалистите от Института по управление. Темата е финансирана по два проекта. Едната е по линия на фонд научни изследвания, а другата е по линия на програмата Erasmus+. Експериментите започват с подготовка на хранителната среда и засяване на така наречения иноколат, малко количество микроорганизми в лабораторния ферментор. Системата BioStat има задача да поддържа физико-химичните параметри по време на ферментационния процес, като киселинност на средата, температура и други. Биотехнолозите осъществяват различни измервания, включително и лабораторни такива, на важни за процеса променливи, като концентрация на биомаса, на захари, алкохол, етери и други. Те също така предлагат и биотехнологични модели на процеса. Тези данни се предават на биоинженерите, които създават база данни, извеждат модели за управление, синтезират софтуерни сензори на неизмерими и променливи параметри на процеса, които са важни за следене, и също така и закони за управление на процеса. След редица симулационни изследвания, изведените алгоритми се вкарват в компютъра под формата на приложено програмно осигуряване чрез системата LabVIEW, след което се подават за управление на процеса в реално време. На снимките се показва вляво как изглежда лабораторния ферментор, където се провежда ферментационния процес, а в дясно е системата BioStat за регулиране на физико-химичните параметри на процеса. На слайда е показано извеждането на закона за управление, което е свързано с подаване на допълнителна храна глюкоза за микроорганизмите по време на ферментацията. Както се вижда в закона за управление в жълто, е включен един член, за който няма никаква информация. По тази причина той е приет като непознат нестационарен параметър, като информация за него се получава чрез така наречения софтуерен сензор, който работи на базата на достъпни измервания в реално време. Схемата за управление изглежда по този начин, където за целите на симулационните изследвания процесът е представен
с модел. В закона за управление, както се вижда в червено, е включена и желана концентрация за стабилизация на процеса на ферментацията на тази стойност, която е за подсказана или зададена от биотехнолозите. На фигурите са представени резултати от работата на софтуерния сензор на първата подфигура, на управлението на втората, които водят до стабилизиране на концентрацията на алкохол в пивото до желаните зададени стойности. За целите на симулационните, на експерименталната верификация на изведените алгоритми се разработва приложно програмно осигуряване в средата на LabVIEW. На фигурите са показани резултати от работата на проведения 120-часов експеримент, свързан с експерименталната верификация на изведения алгоритъм за стабилизиране на концентрацията на алкохол в ферментационния процес. На подфигура е показана концентрацията на алкохола, на етанола, която е стабилизирана след включване на управлението, показано на подфигура C. На фигурата е показана екипа, осъществяваща експерименталната верификация на изведения закон за стабилизиране на концентрацията на алкохол. Така, приоритетните у нас винарска и пиловарна промишлености определят широката приложимост на иновативни решения, свързани с мониторинга и управлението на тези производства. Поради липсата на високо квалифицирани специалисти, качествено управление на тези процеси може да бъде гарантирано чрез внедряване на автономни роботизирани платформи, в които са вградени вече споменатите иновативни решения. Екипът биоинженери към Института по управление разработва една такава платформа, като на фигурите са показани резултати от подбора на структурата на един биотехнологичен модел на ферментационния процес за производство на пиво. С тази платформа могат да работят специалисти, които не са запознати с програмиране, следвайки единствено разработените за целта инструкции. Благодаря за вниманието. Въпроси има ли? Аз имам въпрос. Да. В този закон, който ти показа за управление, има един член, дето е неизвестен. Да. Интересно е, да, ето този закон. И това е члена, да. Все пак, как се определя стойността на този член? Експериментално или от гледна точка на специалистите, които работят в тази област и дават някаква експертна оценка за него? Как се започва този процес? Така. Значи, законът за управлението е адаптивен точно от гледна точка на оценяването на този параметър, на целият този член, който представлява кинетиката на процес. В случай, значи, софтуерните сензори оценяват неизвестни параметри на процеса или променливи, в зависимост от наличната информация. Когато за кинетиката на процеса няма никаква информация, което е най-тежкият случай, тогава се оценява цялата кинетика чрез този софтуерен сензор, който е един алгоритъм, който на базата на достъпни онлайн измервания, в случая имаме налични онлайн измервания на концентрацията на алкохол, на етанола, този софтуерен сензор оценява този целият член, като факта, че оценява в реално на базата на онлайн измервания, го прави така достатъчно надежно оценяване дава този софтуерен сензор и по тази причина се може да се твърди, че алгоритъмът е адаптивен, тъй като
работи с измервания в реално време. Да, и това е много интересно. Да. И това представлява и фактически сериозна новост в целия процес. Така, да, че... Това е едно от иновативните решения, моменти в адаптивното управление на процеса. Да. Е, добре, аз съм задоволен много с този отговор. Много благодаря. И много интересно, колеги. Много интересен отговорите. Съответният сензор, значи той всъщност представлява алгоритъм, който на база на реално измерване. Точно така, дава на лични измервания в реално време, дава оценка на параметри или променливи, които не са достъпни за измерване в реално време. Но са важни за процеса. А само един параметр ли измерени? Повече са. Има голяма палитра от софтуерни сензори, които зависят от сложността на процеса, от наличната онлайн информация, от наличните измерения. Това е интересно предизвикателство при биоинженера да прецени каква информация може да бъде надежно доставена чрез модела на процеса, защото предварително се прави, се разработва, се извежда модел на процеса, в който се идентифицират офлайн някои кинетични параметри, обаче за други, за които няма такава информация или процеса се смята, че по принцип технологичните процеси са нелинейни, нестационарни, няма повторяемост на експериментите. Затова офлайн оценките на параметрите не са достатъчно надежни. Те се променят от експеримент на експеримент. Затова софтуерните сензори се смятат за надежно средство за на получаване на онлайн информация за процеса, тъй като за конкретен процес се получава информация в реално време, а не натрупана от различни процеси, които са осреднявани. Не знам дали представите това. Но нали, дали имате познание за това как да се създава един модел на процеса и как на базата на онлайн измерване се оценява в реално време чрез софтуерни сензори, т.е. чрез алгоритми за оценяване. Просто това е адаптивния характер на тези алгоритми, че те работят могат да работят с измерване в реално време, но просто това не е унифициран подход, в зависимост от конкретния процес, от конкретните измервания в реално време се осъществява преценката какъв софтуерен сензор да може да бъде синтезиран. На базата на измерванията на алкохола се определя този член, който... Кинетиката на целия. Като в този случай е скорост на производство на етанол. Значи всъщност трябва някакво измерване и... Минавайки през алгоритъма, ние определяме кинетиката на тази кинетика, която влиза в закона за управление. Тоест, това е разреждането. А разреждането, това е всъщност добавянето на допълнителен субстрат в системата и това е законът, по който трябва да се добавя този субстрат и този член се явява неизвестен. И за да може да се вкара в лабио системата и да се управлява това добавяне, всъщност е необходима тази информация и първата стъпка е да се намери. Има всеки един момент, да всяко едно измерване, ние имаме стойността на подхранване с... Има случай, когато част от тази кинетика може да се приеме за известна, с голяма достоверност. Примерно, че кинетиката зависи право пропорционално от концентрацията на биомаса и от етанол. Примерно. Тогава те остават тия промени в кинетиката и оценяваме само неизвестната част, като неизвестен нестационарен параметър. Просто в случая е преценено, че надежна информация за процеса чрез кинетичен модел не е допустима. Да. Добре, да благодарим на колежката и програмата ви продължава от 14 часа, пак тук, на това място, с кратка презентация във връзка с работите и демонстрация на работите, както тук, така и в фоето на петия етаж.